Здравейте хора, аз съм Пламен, а това е GamerVlog и днес ще ви покажа как да се обработите едно видео с помощта на с помощта на Camtasia Studio, която иде, аз в момента ползвам 6, защото според мен тя е доста добра. Както и да е, това реалта ми на мишката Viper Mediatek, ще вземате или направо така, слагате ги. Тук избирате HD, много е важно. Давай, покънките ми се опукаха. Ще върнем с малко. И така, след като ми се опукаха покънките, нека да продължим. Ето, това е което виждаме след като и сложим. Така. Тук. Къде? Тук. Не тук, финиш. Така. Ето тук. Отново се обръх, съжалявам. Както и да е, натискаме тук. И тук можем да сложим някой ефект. Ако искаме, чуя се и аз да сложа. Добре, сложа кой. Ето то са примерно. Не, чакай. Добре, финиш, така. И нека видим какво сме направили. Така. Ето хора, аз съм Пламен, аз това е... Само дето. Да, така, ето го. Ето. И имаме проблем. Още е, че записите са обърнати. Разбрахте какво имах в пред. Димека, нали... Добре, ето така вече. Записите бяха, нали, аз го рязах и затова ето така ще отидем там и давай бърза, така, ето го. Ето така, това е направено, сега е време за интро. Интрото, моите видеота, едно от моите видеота, Димек Sony Vegas, как се работи с 6 точки, Sony Vegas Pro, част първа. Интрото там, моите видеота, не направя сумати видеота само за едно и също нещо, ето го. Так. И готово. Сега. Общо ето, това е моите, своите, например, така, можете тук да сложите субтитри, примерно така, примерно, и ето натискаме финиш. И ето, че вече е готова. Ще чукая през цялото време. Разгледайте акаунта ми за още видеота. Ето и така. Натискаме тук. Така, пишем някаква глупост, няма значи някаква. Натискаме край. И ето, че започва. Това беше от мен, моите му подкрепите с палец нагоре или лайкайте или коментирате. Чао!